записвам на видео семинара, който изнасям по бизнес частта. And I've written a book. Също така написал съм и книга на тази тема. And Dubai has done a professional videographer and made this complete package. Като тези две неща са обединени съвсем професионално в един пакет. And in that, what will make you a successful networker or a business person? Това, което ще ви направи успешен бизнесмен. So I put a system A, B and C. Е обобщено в една система, която е под точките А, Б и С. What is our business product? Кой е нашия бизнес продукт? People. Хората. What do you say in Bulgaria, people? Хората. Horata. Horata is both man and woman. Yes. And what about women? Women, жените. Жените. So you know exactly. People, you have to make a list of the people and pre-qualify them before you go and talk to them. Правите си един списък от хората, с които ще говорите и се опитвате да ги окачествите предварително, преди да започнете да говорите с тях. So that is system A. Това е системата А. Then we go to the next one, which is the most important. People is important, how you talk to the people. След това преминаваме към следващата система. Значи казахме, че хората са важни, другото важно нещо е как говорим с тези хора. And this is system B. Това е системата ми Б. And I call it natural approach. И това съм го нарекал естествен подход. Why natural? Защо естествен? Природен. Whatever you say, you just be your own same person and you talk to the other person. Независимо от това, което казвате, вие трябва да сте естествени, трябва да сте тези, които сте по принцип. So two things, what to say and what to do. Тук има два елемента, какво да кажем и какво да направим. You have to learn the magic of asking questions. Трябва да научите да овладеете магията на задаването на въпроси. So what do you look in the people? Какво търсим у хората? When you talk, who's the senior-most member over here? Кой тук е най-висшестоящия? Най-старшия? Who? How do you mean? Senior-most DXN member. Най-висшестоящия високопоставен член на DXN. The lady over there. The lady over there? Alright. So, when you go and talk to new people, how do you start? Когато започвате разговор с нов човек, как започвате този разговор? Let me ask her. I mean, what do you... Попитам дамата. Обикновено започвам като го питам за какво идва в DXN. От какво се интересува? Дали от бизнеса или от продуктите? I ask him or her, why are they coming to DXN? Are they interested in the business or the products? You understand what she asked? Всички ли разбраха? If she asked me that question, ако дамата ми зададе този въпрос на мен, I'll ask why she's asking that question. Аз бих контрирала, ама защо ми задавате такъв въпрос? So this is one mistake most of the people are making in DXN business. Това е една от основните грешки на повечето хора в DXN. What is natural approach? Кой би бил по-естественият подход? If I want to, she's my class from my school or college, and if I want to approach her, I should not talk about DXN. Ако искам да се свържа с нея, ако искам да привлека нея, примерно, About това е her health от училище или така, money, няма да й говоря за DXN, няма да й заговоря веднага за пари и здраве и така. or about myself. Или за себе си. I'll make her the most important person and find out what is her problem. Ще се опитам да фокусирам разговора върху нея, т.е. тя да бъде в центъра на този разговор, за да установя аз какви са нейните проблеми. What is her interest? Какви са нейните интереси? What is the need? От какво има нужда? And what is the want? И какво желае? So problem is important. Find out the problem of that person. Важно е, че да знаем, че всеки човек има някакъв проблем и ние трябва да установим този проблем. So everybody has a problem either here
or here. Всеки има проблем. На някой е тук в номер 1, другия е проблем номер 2. This might take 1 hour, it might take 1 day, it might take 1 week, it might take 1 month. No problem. Take your time and find out the problem of the person. Установяването на този проблем може да ви отнеме 1 час, 1 ден, 1 седмица, 1 месец. Отделете нужното време, за да разберете какъв е проблема на човек срещу When you вас. find the problem, give the solution. И когато сте установили какъв е проблема, предложете решение. If the problem is health, Ако проблемът е здравословен, then you ask the person, you have a problem, you're taking medicine. как подхождате? Казвате на съответния човек, имате проблем, взимате лекарства за този проблем.